експерти, които са запознати текущо с промените и в нормативната уредба, и в технологии на отглеждане и други различни въпроси. Така че, а пък сега, може би, когато свършваме, имате индивидуални въпроси към колегите, задайте им ги, разменете си телефонните номера, ние сме създадени в ваша полза и услуга, използвайте ни, но нас това не е работа. Благодаря. Само да допълня господин Маринов, може би от не допълни, не каза, от скромност може би, съвети в земеделието е безплатна услуга към българските тютюнопроизводители и към българските земеделски производители като цяло. Ние знаем, че безплатен обяд никъде няма, услугите за нас са безплатни, възползвайте се с въпросите си, за да получите правилни, адекватни отговори. И мисля да пристъпим към дебата. Първи беше от Пазарджик Стефан Каменов.